след като похапнахме време и да поспортуваме 21 000 км през 27 европейски страни, това е маршрутът на пробега на мира, който тази сутрин пристигна на българска земя. Първата спирка на бегачите е Русе. Включиха ли се български атлети и как беше посрещнат факела на мира? Наталия Йорданова ще ни покаже. Виждам, че факела на мира всъщност мае в нея. Добро утро, Наталия! Добро утро, да, факела на мира е в мен и всеки един гражданин, който посрещна бегачите тук по главната улица в Русе, имаше възможност да го подържи и да се снима с него. Интересното, че тази година факелът е благословен от папа Франциск и той така обикаля с помощта на бегачите и едно послание. Какво е посланието, с което факела Виолета обикаля по европейските държави в момента? Посланието е, че мирът започва от нас. Това е мотото на нашия тим. Основателя на пробега Шричин Мой преди 37 години поставя началото на тази щафета в Нью-Йорк и от тогава до сега тя не е прекъсвала. 37 години този факел обикаля целия свят. Тук на българска територия се включихте много бегачи към международния отбор, който виждат зрителите ни зад вас. Колко километра ще пробягате и докъде? Очаква се да изтичаме над 600 км на границата с Гюешево. Предаваме факела на отбора в Северна Македония и така продължаваме нататък. Като основното нещо, което искаме да споделяме, това е да насърчаваме културата на мира, да се вглеждаме в добродетелите на хората, да се опитваме наистина да виждаме доброто и колективно и заедно с общите ни усилия да променим света. И както Шричин Мой определя себе си мечтател за мир, така и ние сме такива мечтатели и вярваме, че ще срещнем много повече по пътя. Благодаря ви за чудесното послание на нашите зрители. Искам да кажа, че сега е време да предам факела на Виолета и да изпратим международния отбор с българските му участници. Успех!